O, twoja godzina dostaje, czekaj tylko... Nie, opa. Čakaj malo kako... Čakaj kako se je zvučilo tuk. Dami i gospoda, zdravejte i dobre došli obratno v Pakta. Dnes odnovo sme tuk s Turiel pred našta kokoška, ljubavata trtka, našia koши кукър, който направихме предния епизод, който работи перфектно. Или почти. Горе-долу. Горе-долу. Може и по-добре, ама... Може доста по-добре. По-стишливите кокошки. Абсолютно. Ако погледнем ето тук, определено от по-стесливите кокошки, това е кокошка Еврей. Днес има нещо ново. Кралица на F3, може да видите, бум! В момента се намираме на най-новия снапшот 17W06A. И той има доста интересни работи сам по себе си. Yep, определено. Като например, ето това. Може да видите, че част от текстурите и самите цветове на играта са променени. Ако се доближа до тази вълна, ето тук, това е циан вълна, която преди изглеждаше по доста по-различен начин и вече е доста по-пъстра. Всички цветове са доста по-пъстри и това е много, много готин фичър. Какво се опиташ да направиш? Просто си играл с фърверги. Сега видях, че засядат в половината на блока. Да. Щеше да яко, ако гърмят е тук, примерно. И да щупиш прозорците, а? Вандал! Няма, бе, те са тъщом са правени от това и снеп всичко. Те са бронирани. Тежка е бронирана прозоровица. Да, защото неминуемо ще видят много бой, щом са прозорци в пакта. Няколко слоя стъкло и плексиглас е така. Тежко бронирано стъкло. И всъщност, като заговорихме за пъстри цветове, сетих се, че ето тук имаме овчици и те са си променили малко раста, цвета и са доста по-розови, доста по-маджента, доста по... Чакай, ако погледнеш от... А, не, чакай, аз съм глупав. Ще да кажа, че ако погледнеш от тази страна, не можеш да различиш розовите такова от прасетата, обаче това не са прасета, така. Предполагам. Ами... Съм бил прав. Да. Частично беше прав. Между другото, искам да проверя нещо. Яйца. Фак! Дали бият демидж? Не бият демидж, мамка му, обаче тук ще остана черен. Добре, аз ако застана и тук почернявам, нали? О да, ръката ми почернява. Сменям раста. Резко сменям раста. Не го би, бе. Няма, няма. Той си отиде на място, той е добро кокоши. И също така имаме няколко нови блока, с които ще ви запозная в момента. Тук между другото стана един инцидент, така един лекрапер. Гръмна и направих този крат... И направи... Не направих аз този кратер, той направи кратера. Айс, индиректно го направи. Абсолютно. Индиректно кратерирах малко тук терена. Но нещата, които всъщност не трябват, са... Песък и гравелец. Да. Имаш гравелец, нали? Цели 5 гравеле имам. Уаа, супер, прекрасно. И аз да намеря някакъв цвят, бум. Синьо, оранжево и в този чест има ли нещо друго? О, има розово. Бум. Те цветове ще ни свършат работа. И сега, ако дойдат до ето този крафтинг тейбъл, който със сигурност да е на най-правилното място. Много, много често се ползва. Абсолютно. Даже се редим на опашка, кой да го използва по-напред тук. Направо. И поставям блоковете по ето този начин. И сложа цвета вътре. Получаваме ето този блок. Бум! Бетон. Оранжев. Бетон. Нищо е мога ви да, ама. Бетон. Ето ти малко бетон. Бетон и бетон. И имаме някакво... Имаме всъщност всички цветове по този бетон, което е яко. И ако го сложа, ето тук, виждате, че той има физиката на пясък. И както виждате, това е паудър. И може да си направим твърд блок. За целта ми трябва кофа с вода. Аз имам кофа с лава, така че. Между другото, пробвал ли си с лава? Тъй като лавата също се... Също е течност. Я, пробай. Служи... Тук ли? Не. Да, не, не става. Представяш си. Добре. Знаеш какво? Ето тук долу може и да има мейк късмет, ако се замесваш долу.
може би щеше да има логика, че ако можеше да се прави слава, защото с цел да може да се използва в недъра като билдинг блок. Да, точно. О, това е готината стаичка тук. Не, опа. Чакай малко, какво... чакай какво се е случило тук? Какво е това, смайли дечеце? Моля. А виж какво е крипи, това е най-крипи знака, най- който съм виждал. Най-крипи, крипи, крипи, смайли фейса. Моля, такъв... какво се случва тук? Мисля, че имаме конкуренция. Мисля, че имаме озлобена конкуренция. И между другото, виж, този Dragon Head. По принцип, мафията, италианската мафия, когато иска да убие някой, слага конска глава над неговата стая или легло. Аха, това да. Не е много конска глава, обаче... Поради липса на други глави в Майнкрафт. Изпраща послание. Аз мисля, че имаме конкурент. Между другото, тук имаме вода. Бях прав. Имаме вода. И ако сложа този блок ето тук, бум. Става това красавно оранжево нещо, което всъщност е Orange Concrete. И е този блок с изключително гладка текстура, изключително пъстър цвят. Което, да. Между другото, много хубаво подхожда на TNT-то. Като по-светъл грей са... клей, грей. Да, точно. Като по-светъл клей. Тъй като клей има този... цвят, потъмен цвят от самия клей. Да. Но... Това е просто красиво, смисъл. Искам да оближа самия блок. Да, между другото, изглежда много апетитно. Да. Като цяло с този апдейт, явно са решили най-накрая да вкарат повече инструменти за билдери. Абсолютно. Тъй това като между другото... известно време насам хората се опакват, че няма много нови неща за билдери. Абсолютно. Последно време добавят изключително странни блокове, като например ето този бомбо, който е малко useless, в смисъл той е като хейбела, да, има своите приложения, но е доста странен, в смисъл не подхожда на почти нищо и вече имаме кварц за бял блок с текстура, така че е малко но тези блокове допринасят чудесно за самата игра. Да, и ще бъде интересно да се строи с тях, тъй като трябва да го правиш до вода. За да не ти спадат по билда просто. Йоп, любимите ми апдейти в Minecraft са Exploration апдейтите, когато добавят нови байоми. Това между другото очаквам скоро да направят нещо подобно, защото нямаме Beach Biome все още и Building апдейти. Също така и Redstone апдейтите са доста полезни и добавят доста интересни механики в играта. И аз мисля, че Пресов трябва да се събори така целият хамстердам и да го направи от Concrete. Да, мисля, че ще бъде ще добра идея. Апгрейд. Всъщност, тук така или иначе имаме оранжев Hardened Clay, нека сравним двата блока. Щото да сложим. Вижте дори как оранжевия клей, който се води за един от по-пъстрите клейове, вижте колко е тъмен. Сравнение с този вайбър. Да, особено като го погледнеш спрямо бетона. Да, да, това е много як цвят. Много, много, много. Чак сега като ги видиш много друго, можеш да оцениш колко... Да. Определено. Това е нещо, което ще използваме във възможно най-скоро време, когато съберем сравнително голямо количество от този блок, тъй като е малко труден за направа, докато не събереш индустриално количество гравъл и санд. Също така и вода. Тъй като това нещо с водата е малко странно. Щете да яко, ако в самия крафтинг можеш да сложи просто една кофа с вода и да си превръщаш стак Concrete Powder в Concrete. Но, да, между другото, е имам идея. Ето този човек ето там с голямата Аллах Акбар ракета не е оставил TNT-та. В подземието. Така че нека го навестим малко да видим какво се случи тук. Какъв е този скамаз. Между другото, тук точно това, което си говорихме преди малко. Bone Block. Да, бомб блока, аз дори бях забравил, че съществува. Да. Наистина, аз... Но, кой знае какво. Имайки предвид, че имаме кварц, не знам това къде би било и ползвано. Изчупи лесно, така че нека да му огрифим шопа. Така, но... летялка шоп, а! Летялка шоп. Един по един, летялка шоп. Смърт за конкуренцията, добре, това е табела, която аз оставих. По принцип. Окей. И... Един стак, два дяма... Кво? Кво?
С камаз. Мога да от толкова диаманти, бе, я ги дайте тук. И аз вземе диамантите, аз ще взема ракетите. Нека скамазим всичко, що можем. И... трябва да направим нещо относно този нашия конкурент, господин Вената и неговия дървен шоп. Първо време ще му сложа един домашен любимец. Да, между другото. Да пази ракетите. Я ще му сложа малко блокове, ето такива, да се шашка. Ето така. Магазина е затворен. Да. Чакай. Трябва да ги платят на Файс. На Файс, на Турик трябва да се платят данъци, защото... ако хора не плащат данъци и си мислят, че могат да подбиват цените на най-хубавия магазин Фактмарт. Оп, чакай, чакай. Ще избегам домашния любимец. Не. Кла-кла-кла. Влез вътре. Окей, супер, перфектно. А сега, когато се справихме с нашия конкурент от Летялка Shop Industries или каквото е, искам да ти покажа нещо. Да, нека му стреляме малко ракети. Скамазната сграда. А сега, господин Турил, се намираме ето тук на нашето прекрасно място. Предполагам, този терен ти е познат. И ако се обърнеш, за теб стои нашият нов дом. Изглежда доста... доста по-добре от... от когато го оставих. Определено. Доста и по-масивен. Изглежда, че може да бъде малко по-довършен и запълнен. Определено. Тук ще ми е нужна твоята помощ и помощта на тези нови красавни блокове. Мисля, че комбинацията ще се получи много, много красавна. Мисля, че идва точно в правния момент. Представяш ли си да го бяхме построили това и да трябваше после да сменяме? Щеш да е но буено, а биг но. Но, за щастие, хората от Mojang, имаме връзки в Mojang и им казахме добавите ето този блок. И те взеха, че го добавиха. Да, казахме, ще пратим Митака и Пресли, ако не... нали? И те се оказаха точни скамази. Да. И... нека сбера... нека сбера ето този блок. Дали можем да сменим и подпорите на този мост с блоковете? Между другото, гениална идея. Вече аз за това съм направил тези хитри чахти, тук точно поради тази причина. Ага, за поддръжка. Ага. За поддръжка, точно така. Това не знам дали мога да направя, чакай. Аз и не знам дали... малко трудно между другото. Но не е невъзможно. Оп, сега натисни една ракетка. Скамази една ракетка. За малко. Нещо спокойно ти добре. Дълго време... от... ще имаме се блъснем тежко. Чай да минем. Та, каза да сменя подпорите. Между другото, смятам, че... ау, ау, ох, ау! Файс? А, добре. Кинетичната енергия ли? Ами... не точно. Не точно. Блока с пясък. Точно ключовата енергия на Майнкрафт. Се вмъкнах в един блок. Та да сменим цвета на подпорите. Имам оранжево само. Интересно ми е как ще изглежда това с червено. Оранжевото смятам, че е прекалено пъстър цвят за това. Но може би едно красавно червено или една идея по-тъмен блок. Друго нещо, за което сега се замисляме, че тези блокове могат да бъдат използвани в много готина комбинация с старите клей блокове, за да се постигне някакъв контраст и да са още по-пъстри от другите. Да, така е. Така е. Съгласен съм с теб. Особено по-креативни хора такива, не като мен, защото аз не мога да строя, но съм сигурен, че ще му намерят още по-интересни приложения. Абсолютно. И особено с това, което открих наскоро, между другото, заповядай след мен да ти го покажа. Открих едно много интересно нещо. Оп! Да затворим шахтите. Твърде добър екип сме, да. Твърде добър екип сме, да. Мислим еднакво. И между другото, тук отдясно имаме едни ферми, които са красавни и... а, да. Тези много ги харесах, като ги видях. Знаеш каква идея имам? Може да направим тези неща като пояси. Няколко различни цвята клей, примерно... така да е, конкрет, примерно бяло и червено. И понеже са по-пъстри цветове, може да се получи като пояс. Да са около тези неща, може да не е точно бяло и червено, може да е примерно зелено и синьо и всякакви такива комбинации.
Аз наистина харесах идеята за плуващите ферми във водата. Дори си почнах да мисля някакви възможни автоматични ферми, които може да се правят около тези неща. Да, точно. Хитро. Така че да, и това с конкрет ще е хубаво. Другото е, че понеже сме във водата, не трябва да го мислим кога ще го превръщаме в солиден блок. Именно. Той сам ще става. Да. Така че да. Заповядай сега след мен да ти покажа нещо. Okay. Да, това между другото е нещо ново, не си го виждал. Та това ще бъде основата на нашата втора кула, която ще се извисява от ето тук. И тук долу... Безглежда интересно, да. Може да направим някакви скамазни животински ферми и изобщо всякакви автоматизирани ферми. Тъй като идеята ми е това нещо да бъде изкопано долу до бедрок. Мхм, ясно, да. Доста копане ще падне. Mm-hmm. Тук си представям, че можем и да сложим... Всъщност не знам как планираш да излежда кулата, ама като каза да копаем, ще е добре да използваме 1-2 бикона. Да, между другото, което значи, че скоро време трябва да си набавим един скамазен видер. Ла видер. Ние между другото имаме две видер глави, това значи, че трябва да или да скамазим една уидър глава от някъде. Дами и господа, събрахме червен и бял клей и сега искам да видя как ще изглеждат тези ферми под формата на пояс. Ох, малко паднах аз тук. Дъп, горнахме си двамата. Mm-hmm. И ако започна от ето тук, бум, веднага се превръща в такъв клей, какъвто си трябва. И... всъщност, какво сетих току-що? Майсте е по-добре. Ако започна с червения клей, ето тук. Аз така като ги гледам от тази страна си мисля, че може би за различните растения ще им отиват различни пояси. Например на уидите може да сложим да, нещо, да. Нещо по-жълто или оранжево. Точно. Това е добра идея между другото, това е много добра идея. А тук червеното би било по-добре. Мхм, определено. Червено, така, примерно, на бит родовиците и така по-лесно ще различава самите ферми, да. Това е много добра идея, харесва ми. Но на мен ми е интересна самата концепция, дали това ще изглежда добре с различните цветове. И именно това искам да изпробвам сега. И честно казано, май ще изглежда добре. Да. Чак ми е странно, като тичам по него и го гледам, колко е гладък и... Колко е смут, и... да. Колко е гладичък, красавен и едноцветен. Все едно... Такова нещо не сме виждали в Майнкрафт, това е извънземна технология за нас. Дъп. Опа. О, това нещо изглежда много яко между другото. О, далече изглежда брутално, човече. О, да. Смятам, доста че повече това... се забаразват. Да. Но още по-големия кръг това ще изглежда още по-яко. Трябва да измислим всякакви цветови комбинации с тези новите клейчета, но това е много яко. Имат страшно много потенциал тези блокове. И другото нещо, което между другото също е интересно като вариант, е да си сложим малко... Оп, това всъщност е червен клей. Той не би трябва. Искам си червения конкрет. Той има почти същата текстура като самия пясък и може да си направим острова от различни цветове. Примерно малко червен пясък, малко такъв конкрет и всякакви такива смесици. Смятам, че ще изглежда прекрасно. Вече свободно може да си поиграем с малко цвят в Майнкрафт. О! Първия път стана. Колко се събори от ето тази палма? Изпопадаха и тук навсяка. О, деям. Между другото трябва да направим нещо по въпрос с тези крави, защото тук ме жал да гледам как стейковете ми се блъскат. Условията на живот не са много приятни. Абсолютно. Ширини! Между другото, знаеш какво? Аз имам още малко блокчета, искам да пробвам ето това малкото островче, примерно с син и бял конкрет. Как ли ще изглежда? Кое беше то? Ето това. Би трябвало да са им достатъчни тези блокове. Само за да добия бегла представа как ще изглежда това нещо. И между другото е важно да осветим после, защото може да се случи лоши неща, може да се случат. Мисля си, че може би ще е добра идея да промениш позицията Ох. на бялото и на синьото. Бялото и на синьото.
Да, между другото имаш право. Този ъговия синия блок, който е... изглежда все едно, че го няма, защото е твърде близък с водата. И така се губи идеята за кръга. Нека видим. Оп! Ако не се отдавим преди това. Мисля, че е по-добре, да. Запазва се по-добре идеята, че е кръг цялото нещо. Я да погледна. Оп! Леле, майко, мила, половин сърце, щях да се размажа като куче. Окей, идвам. О, да, определено изглежда една идея по-добре. Изглежда по-като кръг. Нямам търпение просто да изправя всички тези блокчета в какви ли не билдове. Също така на спаун има един изключително интересен проект, с който искам да се захвана. И тук трябва да запълням тази къща, между другото. И нека се качим догоре, нали имаш ракети? Аз ще се опитам да не се пребия отново. Оп, оп. Окей, кацнах. Трябва да си направим също така и самото разположение на къщата, къде искаме кои стаи, къде искаме чест рум. Охо, да, това ще бъде важно. Да, и всъщност, дали според теб е добра идеята нашия чест рум да е в тази къща? Тъй като тук отстрани ще имаме подобна къща и може примерно чест рума да е там, може да е долу в самата основа, някъде край бедрок. И също има толкова много варианти. Да. Може да използваме и кратера. Като цяло на мен ми се иска да... аз гледам като идея да направим нещо като автоматично сортиращ се... О, да, това ще е яко. За което ще ни даде малко повече пространство. Да, именно това ще я да кажа. Това значи, че нашия чест рум ще е там под земята. Дъп. Затова винаги си го представях това място като... супер. Добро място за чест рум. Но значи, да, това ще може да поберем супер много неща. Решиме къде ще е нашия чест рум. И тук вече може да дадем свобода на въображението си и да направим тези стаи както искаме, да се позанимаем с самия интериор. Да използваме тези цветни клей блокове за стени и всичко ще стане толкова прекрасно, красиво и шарено. И ето кой ражда кокошки в къщата. Няколко пъти си влизам в къщата и се чуя какво става тук и има смисъл 50-60 пилета. Постоянно ще тикат нагоре-надолу. Аз не мога да си отворя честове. Бях в гората един месец. Да, не. Аз си говоря преди това. Имам алиби. Отвлекат. А, за тогава не гарантирам. Може не гарантираш, ясно. Ясно! Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Deepact. Надявам се той да ви е харесал. Поговорихме малко за нашите бъдещи планове, разгледахме всички нови блокове. А сега е време да излетим към залеза. Готов ли си? Ага. Ева е тук на ръба. Казвай. 3, 2, 1. Штойн!